Уважаеми гости, скъпи приятели, стигнахме и до темата за дълголетието. Предполагам, че ви е важна, защото всички ние искаме да живеем по-дълго, но и през цялото това време да бъдем здрави и да бъдем щастливи. Така че сега е ред на дискусионния панел, в който ще участват три дами. Това са професор Милена Георгиева, Галя Георгиева и Боряна Герасимова. Професор Милена Георгиева е първата лекторка, която каня на сцената. Тя е професор по молекулярна биология към Института по молекулярна биология в Българската академия на науките. Заповядайте. AI, компанията, чиято мисия е да забави биологичното остаряване, като използва силата на епигенетиката, за която специално ще стане дума след малко, и изкуствения интелект, разбира се, за създаването на персонализирани протоколи за превенция на остаряването и всички заболявания, които са свързани с напредването на годините. Втората дама е Галя Георгиева. Тя е специалист по биоинформатика и в момента студент по генетика в Harvard Medical School. Галя основава компанията Evagen, която се занимава с биоинформатика, като прилага изкуствения интелект за ДНК, генотипиране и анализ. Също важни и интересни термини, които ще разшифроваме след малко. И казвам добре дошла и на Боряна Герасимова от Регена. Тя е предприемач в здравната сфера с фокус биотехнологиите. Здравейте, добре дошли, заповядайте. Тя използва експертизата си, както и опита си, за да помага на хората да планират дългосрочно грижата за своето здраве и да достигат до трайни за тях резултати, а на специалистите в здравната грижа да имат достъп в работата си до най-модерните и иновативни инструменти, базирани на генома. Сега се настанявам при вас и започваме да си говорим. Добре дошли още веднъж. Добре, както знаете, QR-кода остава активен, можете да задавате вашите въпроси и се надявам да имате много. Обаче започваме с основния въпрос, може би като въвеждане в темата. Колко важни всъщност са гените, мили дами, за това колко дълго ще живеем и в каква част от тези години ще бъдем здрави, силни, пълноценни, съкълъси, така че да бъдем полезни и да не бъдем бреме за близките си? Гледате към мен. Може би, защото вие сте професор. Може би така се предполага. Освен, че съм професор, специализирам и биология на остаряването, така че предполагам, че първо аз трябва да започна, за да дам поле за дискусия от колегите. Първо благодаря на момичетата и на Диана, че ни събра. Всъщност ние работим заедно, но за първи път сме на дискусионен форум заедно, така че страхотно е. Ако трябва да устойностим с някакви цифри това доколко гените определят биологичното остаряване, спокойно мога да кажа, че научните изследвания показват, че само 20% средно определят начина, по който биологично ще стареем. Останалите проценти, може да сметнете колко много са те, зависят от начина на живот, от всички фактори, които ни заобикалят, от начина, по който се храним, по който се съплементираме, по който се грижим и превентираме биологичното остаряване. Така че остаряваме, когато решим, и по начина, по който ние го направим. Гледайте, всъщност епигенетиката, която вече споменах, как надгражда генетиката и наистина ли можем по някакъв начин да препрограмираме тези 20% от генетичния си код, които определят начина, по който живеем, за да живеем по-добре? Епигенетиката е всъщност механизма, който контролира изявата на всички гени. Така че епигенетиката е механизъм, който може да кара гените да работят на различни скорости, по различен начин може да ги накара и да не работят. Тоест, това са най-важните регулаторни механизми, които карат нашата генетика да се адаптира към факторите на околната среда. Така че да, можем да препрограмираме и слава Богу, в противен случай щяхме да бъдем прекалено така детерминистично подвластни на нашата генетика, нещо, което вече знаем от научна гледна точка, че не е така. Че ДНК, да, тя е много важна за много характеристики в човешкият организъм, но начинът, по който тези гени функционират, всъщност зависи от епигенетиката и от факторите на околната среда, които променят, модулират, превключват начина, по който гените ни работят. И тогава как да направим промяната? Какво да променим в навиците си, в ежедневния си живот, за да се възползваме от всички последни научни достижения? Диана, много неща можем да направим. Първо да осъзнаем кои са механизмите, които карат гените ни да работят различно, т.е. всички тези фактори на околната среда, като хранене на физическа активност, модериране на стреса, суплементация, превенция. Чухме много лекции на тази тема за различните системи в женският организъм, ендокрин, полова, кожата също, като един много голям орган в нашия организъм, който също дава една много добра рефлексия как остаряваме биологично. Така че когато познаваме тези клетъчни белези на биологичното остаряване,
остаряване. Ние ги познаваме в много големи детайли от научна гледна точка. Можем да правим персонализирани и таргетни терапии именно към тези белези на клетъчното остаряване, защото и доктор Тончева каза, стареенето става отвътре навън и всъщност когато започнем да превентираме остаряване или свързването с остаряването заболявания, всъщност трябва да се грижим за вътрешните, молекулните, клетъчните процеси. Имаме това познание и повечето от насочените модерни мултидисциплинарни подходи атакуват именно тези белези на клетъчното остаряване. В много голяма степен това е така наречената информационна теория, която е една от най-модерните в момента за биологичното остаряване и тя се базира на императива, че биологичното остаряване зависи не от промяна в нашата генетика или нещо друго, а по-скоро промяна в информационната теория или в епигенетиката на нашите биологични системи, тъкани, органи, докато стигнем до цялостното ни тяло. Наистина ли е възможен персонализиран подход и наистина ли е възможен той в България, където знаем какви проблеми срещаме, понякога е трудно да попаднеш на точния специалист, чудиш се какво изследване да си направиш, разпитваш приятели. Тоест персонализираната медицина мираж ли е в България или можем да я получим и тук? Ами, аз бих казала, че персонализирана медицина в България е нещо, което е напълно реално и се случва вече от 10 години. Поне това, което зависи от нас и от нашите усилия като екип, работейки в тази сфера. Реално, за да може да случи персонализираната медицина, не е толкова елементарно като процес. Наистина, започва с един ДНК анализ, но за да може да бъде подберен правилният зададения човек или зададената дама ДНК анализ с нужните маркери, в зависимост от това, което човека има нужда съответно да разреши като проблем или да постигне, първата стъпка обикновено е консултация с лекар-генетик, да може да се прецизира какво следва от тук нататък и как ще бъде интерпретирано това нещо. Съответно, след това се извършва ДНК анализ и след това всъщност, за да има оптимален успех, екип от специалисти започват да работят с дадения човек, за да може това медицинско изследване, което е генетичното изследване, да бъде правилно интерпретирано и да бъдат изградени правилни препоръки на база на него. Например, когато става въпрос за промяна на навиците, когато ние идентифицираме определени биологични процеси и целим ние да повлияем и епигенетично чрез промяна на начин на животна суплементация, тогава обикновено е необходимо и диетолог, може би ендокринолог, може би спортен лекар, които да се включат, понякога и психолог. Наистина ние виждаме и такава информация, за да може тази информация да бъде наистина приведена по абсолютно коректен начин. Но в България това се прави и успехите са наистина изключителни към момента. Въпросът е как изобщо стигаме до генетичното изследване. Кой ни насочва към него? Ние доброволно, така, по наша собствена инициатива ли, или при някакви съмнения, поради фамилна обремененост? Така ли обикновено идват пациентите и хората, които търсят този подход персонализиран? Знаете ли, много интересно е в тази насока, защото това, което ние виждаме в нашата работа е, че обикновено се инициира от дамите. Дамите в семейството. Т.е. когато идва мъж при нас, той обикновено бива доведен. Дали от... Какво ви изненадва това? Това не е ли най-естествения път? Дали от съпруга, дъщеря, майка, обикновено, понеже ние събираме така едни здравни въпросници, нали, за да знаем какъв е човека срещу нас, защото гените не се променят, но здравето, нали, възрастта се променят и обикновено мъжете пишат семейно решение като причина за извършване на ДНК анализа в тази насока. Но обикновено дамите инициират първо за себе си, след това за децата, за съпруга, като все по-често се засилва всъщност и насочването, което е от здравни специалисти. Това, което ние виждаме в работата ни последните години е, че все повече лекари се обръщат към нас като пациенти и все повече здравни специалисти започват да насочват пациенти към нас, включително и хора, които са напълно здрави. Тоест, ние започваме да работиме за съхраняване и удължаване на периода на здраве на хората. Включително и хора, които са професионалисти, например професионални атлети, шахматисти, хора, които са на много високи постове в организации, за които всъщност нивата на стрес и напрежението са изключително големи и там всъщност залогът е много голям. И този залог трябва да може да бъде отговорено, включително заедно с информацията от генома и адаптирането на тази информация, за да може този човек да е много успешен, но и много здрав в това, което прави и да може дълго време да продължи да го прави. Няма ли страх, че нещо може да се открие, нещо страшно, нещо, което хората категорично не желаят да знаят, което може после да се отключи, но може и да не се отключи?
Това, което ние виждаме всъщност е много интересно като процес, затова много благодаря за този въпрос. Наистина, не малко хора се страхуват, нали, ако ми намерят нещо страшно, или, например, ако става въпрос за по-ограничен панел, който е свързан, да кажем, с хранене, ако ми забранят да се храня по начина, по който обичам. Ще ми забранят сладките неща, ще ми кажат да спра да пуша или нещо от този сорт. Но наистина в някои насоки ние правиме много тежък ДНК анализ, който може да открие не много приятна информация в тази насока. Но знаете ли, всъщност, тук е по-скоро въпроса, който всеки един от нас трябва да зададе за себе си. Ако ние не знаеме за тези рискове и те се реализират, всъщност дали няма тогава да искаме да дадем абсолютно всичко, което имаме, само и само да сме знаели на време и да сме имали шанс и право да можем да повлияем, така че да намалим или да се подготвим, съответно своевременно. Защото аз мога да ви кажа, аз влязох в тази сфера по малко по-заобиколен път. Аз не съм учен. Аз съм IT специалист по образование, но така се случи, че на 26 годишна възраст се разболях от онкологично заболяване. И в този един момент аз бих дала абсолютно всичко, което имам, само и само да знам на време аз имам ли рискове и да имам шанс и привилегията да мога да се опитам да ги повлияя тези рискове. Обикновено ДНК анализа, за това е важно да се направи предварителна консултация с лекар-генетик, защото тогава се дискутира всъщност коя е информацията, която човек със сигурност не иска да знае за себе си, със сигурност не иска да получи. И вече коя е информацията, която би искал да получи и за какво би я използвал в тази насока. И това, което мога да ви кажа всъщност е, че когато човек направи изследвания, които са специално за подобряване на здравето, за превенция на заболявания. Реално това е информация, която изключително много овластява. И даже има научни проучвания, които показват, че мотивацията след това човек да се грижи по-добре за себе си е значително повишена. Тоест има един много голям импулс за по-добра грижа, защото себепознанието, което ние получаваме, е изключително задълбочено. Тоест това е като никое друго себепознание. Това е начинът, по който ние наистина работим и по който ние няма как да се сравняваме с нито един друг човек. И в заключение това, което казват обикновено дамите, както стана въпрос, защото те инициират обикновено тази грижа, много често всъщност ние получаваме, реално може би най-честата обратна връзка е, че искаше ми се да имам тази информация по-рано. Така че няма място за мен тук за страх. Госпожо Георгиева, вие също сте IT специалист, нали така? Понеже много говорим за изкуствения интелект, той как може да бъде полезен тук в сферата на персонализираната медицина? Всъщност, ако се замислим върху всичко това, което професор Милена Георгиева и Боряна Герасимова казаха, всичко това се базира на една информация за това как нашите гени влияят върху здравето ни и как околната среда може да влияе върху включване или изключване на даден ген, което е епигенетиката. Откъде имаме тази информация? Ако тръгнем от самото начало, всъщност молекулата на ДНК съдържа 3 милиарда символа, информация, която информация ние можем да я преведем на компютърен език и можем да я разшифроваме. Тази информация тя е написана на един език от 4 букви и този език ние сме го разшифровали. Представете си, вие намирате примерно една плочка на древен език и трябва да разберете какво пише и тези думи говорят нещо лично за вас. Много е важно да разберете какво значи това. Но това са 3 милиарда символа. За да ги анализираме без изкуствен интелект, научните работници преди това са имали нужда от изключително много време, за да стигнат до тази информация. В момента с помощта на изкуствения интелект се намират много бързо зависимости между гените, това кой ген върху какво влияе, в каква степен влияе, дори с помощта на статистически анализ и прогнозиране. И това ни дава възможност да получим едно знание, с помощта на което всичко това става възможно. Изкуственият интелект помага в много етапи. При самото секвениране на ДНК вече не е нужно, нали, в повечето случаи, в зависимост от това за какво ви трябва, но в общи случаи, когато ви сте здрав човек и искате да поддържате здравето си, можете да се възползвате от помощта на изкуствения интелект, за да си направите по-евтино генотипиране, което е изкуственият интелект прогнозира какви са вашите гени на база на много по-малко изследвания с точност 99,9%. Разбира се, в много случаи по съветна генетика можете да си направите по-сериозно изследване или таргетирано изследване, но за обществото с помощта на изкуствения интелект генетичните изследвания стават много достъпни. На следваща стъпка ние как знаем т.е. гените кодират протеини. Някои части от ДНК-то
не знаем за какво се използват. Има области от ДНК-то, които те регулират как се проявява този ген. За да разбереме кой ген за какво отговаря, ние използваме огромни масиви от данни, като например UK Biobank, където има секвенирани 500 000 човека и изкуственият интелект прави сортиране на тези хора. Например, за дадена болест или дадена черта, сортира хората по това кой има тази черта и кой няма. И след това проверява всички техни гени спрямо общата база и с помощта на статистически анализ отговаря на това дали дадена група от гени, които могат да бъдат много, над 40 гена, например, могат да повлияят дадена черта, всъщност са релевантни. И след това натрупваме изключително много такава информация, кои гени за какво отговарят, която се обработва вече на ново ниво, пак от изкуствен интелект и дава много отговори. Професор Георгиева, започнаха да пристигат въпроси и предлагам да ги включа, защото са и в контекста на това, което си говорим. Епигенетиката може ли да ни помогне в репродуктивно отношение при възникнали вече заболявания и как може да стане това? Много сериозно. Аз често пъти консултирам двойки с репродуктивни проблеми, защото и при двата случая на мъжки и женски фактор на безплодие в много голяма степен играе роля епигенетиката и за съжаление, всъщност, епигенетиката много преди да започнем да мислим да имаме бъдещо поколение, половите клетки носят рефлекция на целия ни начин на живот и когато човек се замисли за това да създава поколение, трябва да има в предвид, че начинът му на живот преди това вече отложил много сериозна епигенетика върху женските полови клетки и върху мъжките полови клетки. Доскоро се смяташе, че мъжът не предава епигенетика, предава само генетичен материал. Това вече беше отхвърлено с много сериозни данни, които показват, че трябва двама и в предаването на генетика и на епигенетика едновременно и всъщност например, бащи, които имат алкохолен синдром, т.е. имат алкохолизъм, децата се раждат с вроден синдром на алкохолизъм, без изобщо да са вкусвали алкохол. Ако имат затлъстяване, ако имат други вредни навици, вредни забранени вещества, това повлиява също невроналното развитие, когнитивното развитие и то не защото се дължи на променена генетика, по-скоро на променена епигенетика. Отлагат се специфични химически модификации върху ДНК, които са всъщност епигенетиката и това повлиява начина, по който се реализира тази информация по-късно в бъдещото поколение. Така че двойките с репродуктивни проблеми трябва да имат един много добър скрининг на това какъв е фактора на безплодие, също така какъв е начинът им на живот, каква е средата и чрез персонализирани и таргетни интервенции, промяна на начина на живот, хранене, суплементация с определени хранителни добавки, които повлияват таргетно епигенетиката на половите клетки, може да се работи към борба с безплодието. Има много такива примери, които показват, че епигенетиката помага много сериозно и в репродуктивните проблеми. Във всички тези случаи, за които вие заговорихте, за тези зависимости, които буквално могат да се предадат, не можем ли пак през епигенетиката да си помогнем, за да ги победим? Ако, примерно, имаме близки, които имат подобни проблеми, ако сме дете на такива родители и прочие и прочие. Да, трябва да има известна доза надежда, Диана. Проблема е този стрес в индивидуалния ни живот да не се е превърнал в дистрес. Защото да, епигенетиката може да бъде превключвач и да се променя, докато генетиката остава такава, каквато сме унаследили. Епигенетиката е нещо, което може да модулираме, да променяме с начина си на живот. Но ако дълго време този дистрес е продължил, тези епигенетични изменения остават прекалено солидни и ние ги предаваме на бъдещите поколения. Има много примери, които показват, че в поколения напред всъщност ние предаваме тази епигенетика, която от солидни изменения, независимо дали следващите поколения живеят в присъщите или при по-добри условия. Така че представете си каква отговорност носим за... И отново като продължение на това, за което говорим. Всеки казва, че стресът е много ключов за здравето. Как той се отразява на нашите гени? Можем ли да наследим стрес? Не унаследяваме стреса, унаследяваме епигенетичните модификации върху гените, които са асоциирани с невротрансмисията в мозъка, в синтеза на кортизол. Така, например, деца, които са деца на родители с много високи дози стрес в техният живот преди, по време на бременността, при отглеждането, при първите 1000 дни, имат много високи нива на кортизол в техния кръвен ток, въпреки че живеят при оптимални условия, което означава, че някъде епигенетиката в хода на
ембрионалното или преди зачеването или по време на зачеването, всъщност на това дете се е предала и то остава с едни отворени гени за синтез на повече кортизол, за синтез, ненормален синтез на невротрансмитери, което повлиява когнитивни способности, невронално развитие и, разбира се, устойчивост към стрес. И това са солидни данни. Ние знаем точните места в генома, в които протича такава различна епигенетична информация и те са hotspots за насочване на таргетни терапии за справяне с това нещо. Госпожо Герасимова, към вас въпрос. Откъде можем да получим повече информация за генетичните изследвания? Как можем да се свържем с вас? И всъщност достъпни ли са тези генетични изследвания? Препоръчват ли ги? Ще има ли смисъл да вложим средства, за да си ги направим? Аз би казала, че те са изключително достъпни вече. Тоест, самите генетични изследвания могат да бъдат направени на множество локации. Т.е. могат да бъдат направени, както Гали каза, чрез с помощта на AI инструменти допълнително на доста по-достъпна цена. Могат да бъдат направени в България, в чужбина. Има изключително... Как да се ориентираме след това море от възможности, къде да си направим генетичен тест? Най-ключовото в случая е какво целим. Т.е. какво ние искаме да постигнем. Имаме ли определен проблем, който искаме да преодолеем или цел, която искаме да постигнем. И е много ключово ние да сме наясно със себе си, когато тръгваме да избираме конкретно ДНК анализ. Защото самите инструменти, самите генетични изследвания, те идват с различна точност. Тоест, те са лабораторни изследвания в крайна сметка. И за това, например, е важно във връзка с това, което професор Георгиева коментира съответно за репродуктивните възможности. Например, ако една двойка иска да види дали има носителство на редки генетични заболявания, за да може да направи всичко възможно да се роди здраво дете, което да няма генетично заболяване, обикновено се избира изключително висок клас лаборатория. Ако ние искаме да видим само информация като цяло за как ни работи метаболизма общо взето, тогава може да бъде и по-нисък клас лаборатория. Ако сме просто любопитни и искаме да видим какво ще ни излезе, може буквално навсякъде да направим ДНК анализ. Реално това, което ние правиме, ние работиме с медицински клас ДНК анализ, т.е. ДНК анализ, който е приложим в работата на лекари. Защото за нас е много важно това, което ние имаме като резултати и препоръките, които лекарите дават, те да помагат за решаване на конкретни проблеми. Например, проблеми свързани пак с фертилитета, проблеми свързани с осложнения по време на бременност. Например, ние имаме маркери, които показват риск от гестационен диабет, от хипертония по време на бременност, риск от спонтанен аборт. И знаейки за тези маркери, взимайки мерки, ние можем да моделираме тези рискове. Ние можем да моделираме рискове от развитие на автоимунни заболявания, от дори онкологични заболявания съответно. Тоест, на всеки един етап от живота на една жена, здравето има своето измерение и своите променливи. И всъщност ние, знайки на кой етап се намираме в живота си, знайки, например, искаме ли да работим за фертилитет или ще ставаме атлет, тогава е хубаво ние да подберем правилните инструменти, които ще ни доведат до тази цел. Много специфично е, когато става въпрос за вече развито заболяване, защото тогава ние използваме непроменяемия геном в контекста на лекарска експертиза на няколко специалисти, за да можем всъщност ние да доведем до по-доброто излекуване, по-ефективното излекуване и трайното или до по-добрата поддръжка на конкретното заболяване. И тогава, както споделих, съответно една консултация с лекар-генетик или с специалист, да кажем ендокринолог, който работи с ДНК анализ, е изключително важна, за да сме сигурни, че ние ще изследваме правилните марки, ще направим правилното изследване с нужната точност и ще имаме подкрепата след това да бъде приложено това, което имаме като резултат за разрешаване на проблема, който ние имаме или целта, която искаме да постигнем. И само да споделя това, което е, че има много така голямо убеждение всъщност, особено при по-възрастни дами, дали за мен не е твърде късно да правя ДНК анализ. Аз мога да ви кажа, най-малкият ни пациент е бебенце на 1 месец. Най-възрастният ни пациент е дама, която беше на 84 години към момента на правене на ДНК анализ. Тоест, никога не е рано, никога не е късно, когато ние целим да планираме да сме здрави. Всъщност, колкото по-рано, толкова по-добре, защото това е нещо, което ако имаш от ранна детска възраст, както в Англия в момента тече инициатива за цялостно геномно разчитане на всички новородени. Това е една огромна база данни, която след време ще служи за таргетни терапии, за диагностика и дава предиспозиция към всички заболявания, които са негенетични.
те са над 80% от всички заболявания, които са съвременния бич. Са невродегенеративни, сърдечно-съдови, метаболитни нарушения. Така че колкото по-рано, толкова по-добре, защото това е най-важната и сенситивна информация, която трябва да имаме. Тя е по-важна от нашия телефон, тя е по-важна от нашата лична карта, тя е по-важна от нашото АГН. Тя носи цялата информация към това, към какво сме предиспозирани, какви характеристики носиме, какво ще се случи по-късно в нашия живот и всъщност тези рискове, познавайки ги, както каза и Боряна, ние можем да превентираме правилно. В противен случай живеем насляпо. Отново към вас, професор Георгиева, има въпрос. На базата на вашите научни познания, какво избирате и какво практикувате в вашето собствено ежедневие, за да подобрите и увеличите възрастта си и да подобрите здравето си? Чудесно. Много работа в сферата на науката, между другото. Леките дози стрес са много полезни за организма, тъй като го държат в една така фитнес среда на вечна готовност. Така че това е първата част. На първо място имам своя геном вътре в моят телефон и знам цялата си предиспозиция. Секвенирала съм се на много места, за да мога да направя и анализ на качеството на тези генетични анализи по молба на колегите, които го правят. Но за мен това е много важно, защото цялата предиспозиция, като това към какво съм предразположена, като онкологични заболявания, метаболитни нарушения, ендокринно здраве, към това към какво съм предразположена като диета и начин на живот, спорт, физическа активност, всичко е в телефона ми. Оттам, разчитайки си тази информация, аз знам как да превентирам. Но какво правя? Да, опитвам се да живея екологично и биологично, доколко това е възможно в съвременния свят, но поне имам много ясна представа някои от хранителните вещества, микро-макронутриенти, какво точно правят с епигенома, тъй като храната всъщност е най-мощният епигенетичен фактор. В храната са основните източници на тези биохимични молекули, които ще променят нашия епигеном, така че специфична диета, която поддържа здравето на цялото семейство. Как това токсично до голяма степен хранене? Имам предвид пакетираната храна, нещо, което никой не препоръча тук днес по никакъв начин, дори в минимални количества, променя нашите гени. Този начин на живот, в който живеем под стрес, храним се по този начин, често с нещо подготвено набързо. Как се променят гените ни от това? В недобра посока, и това е пример за това са всички тези съвременни пандемии, за съжаление, като сърдечно-съдови, метаболитни нарушения, диабет втори тип, невродегенеративните заболявания, Паркинсон, Алцхаймер, деменции, мускулни дистрофии, множествена склероза. Вчера бях на много голям форум за множествена склероза. Все по-ранно проявление има на тези заболявания, които са в резултат на начинът ни на живот. И всъщност една от препоръките на хората в форума за множествена склероза беше храненето, дисциплина, хранене, физическа активност. И да, въпросите бяха поставени как да се храним в тази среда. Реално, всъщност, нашия избор към какво ще посегнем. Дали ще посегнем към нещо, което ще приготвим сами вкъщи. Аз съм пример вкъщи на човек, който за 20 минути може да приготви нещо здравословно и да, те се шегуват вкъщи, че са точно 20 минути. Да, 20-30 минути всеки може да си приготви, да задуши един ориз с зеленчуци, да приготви нещо вкусно, една хубава риба. Нали? В смисъл, нямаме извинението за това, че време трябва за здравословното хранене, нищо подобно. Въпрос на воля и на дисциплина. Така че посягайки към нещо пакетирано, свръхпреработено, е наш личен избор и всъщност ние носиме тази отговорност как ще променим тази епигенетика по-нататък. Още един въпрос от хората в залата. Достатъчно ли е да си направя един тест в живота или трябва да си правя многократно тестове? Това е много интересен въпрос наистина, защото реално гените не се променят, но тяхната интерпретация с времето се обогатява изключително много, особено сега с революцията, която е следва от изкуствения интелект. Тоест достатъчно да се направи, да кажем, едно пълно секвениране, т.е. да се знаят всичките гени на дадения човек, но след това самата интерпретация би била многократно на определени периоди от живота, защото самата наука се развива изключително бързо. Аз мога да ви кажа, преди 10 години, когато ние започнахме в България, ни смятаха буквално за шарлатани, т.е. никой не разбираше от генетика, ама камо ли връзка с храненето. Докато сега това е тема на всяка една голяма конференция по генетика, както виждате и не само. Така че интерпретацията е нещото, което е ключово. Това, което ние виждаме съответно като стандарт в момента в медицината, понеже това е нашата, поне сферата на моята компания, е все още да се правят панелни изследвания. Т.е. човек има конкретен казус, конкретна цел, прави валидирания панел, получава информация, получава подкрепа, води до разрешаване на дадения казус. Няколко години по-късно, съответно, нов казус има, прави се нов панел или нова цел, съответно, се прави
Защото, вижте, здравето като цяло е абстракция. Тоест, моето здраве няма нищо общо с вашето здраве. Целите ни са различни, организма е различен, генома, нали, текущия етап от живота. И реално няма как ние да кажем, ето унифицирания панел за унифицираното здраве, нали, да действаме. Не можем да работиме по 5 здравни неща едновременно. Тоест, както ви дадох пример преди малко, няма как ние да ставаме едновременно и майка, и професионален атлет с същите мерки. Тоест, обикновено, когато се работи за здраве, има определени приоритети, които се поставят и те се реализират един след друг в правилна за конкретния организъм последователност. И за това все още се предприема панелния подход на действие, нали, като медицинския стандарт, като това аз съм убедена, че ще бъде променено в близките няколко години, точно заради много бурното развитие на самите технологии. Аз само да вметна, че е малко по-различно за здравите хора, които си правят ДНК анализ просто за информация. Има много платформи, не само нашите, които регулярно пращат апдейти за иновации, за нови открития и как те се и как вашите гени се интерпретират спрямо новите открития. Аз, например, имам регистрация в една известна международна генетична фирма, които много редовно ми изпращат апдейти. И по този начин много бързо могат новите открития в областта на генетиката да бъдат достъпни до вас само с едно секвениране. Но това, което каза Боряна Герасимова, е много вярно, ако вие имате някаква болест или някаква цел за здравето си. Аз говоря само за любителски сценарий, при който вие сте здрав човек и просто ви е интересно да знаете за себе си. Но не трябва да правим разграничаване между секвенирането за общи потребители и здрави хора и тези панели. Ако говорим за абсолютния смисъл на това как се разчита генетичната информация, веднъж когато човек си направи тази информация, тя е в телефона му за цялостно геномно секвениране, не панелни изследвания, всъщност той има тази информация и апдейтите идват автоматично върху неговата информация, която вече е разчетена. Тя не се променя. Това е тенденция, за която се бори отдавна, т.е. да има цялостно геномно секвениране, за да не се налага през 10, 15, 20 години ние деново да секвенираме. Реално разликата няма да бъде по-различна от това, което ще получим. Анализа и аналитиката на това нещо всъщност се набавя върху всички нови данни, които показват, че определена мутация води до нещо друго, което вече е ново в научната един въпрос, литература. който ще ви позволи да разгърнете още вашата теза. А след такъв тест, всеки ли получава пълен анализ, който винаги да може да достъпи и винаги ли ни е нужна консултация през различно време, за да разберем информацията след тест? Вие почти отговорихте. Да, по принцип, повечето случаи платформите, които са за цялостно геномно секвениране, дават аналитиката, но разбира се, това е когато говорим за превенция на здрав човек. Когато говорим за човек, който има някакъв здравословен проблем, тогава консултацията с медицински генетик и съответно пренасочване към друг експерт, тя е задължителна. Така че трябва да разграничим, когато говорим за генетична информация за предиспозиция към различни заболявания, което не означава аз съм болен, аз съм предиспозиран, това не означава по никакъв начин, че аз на 100% ще го развия в индивидуалния си живот. И когато говорим за персонализирани медицински панели, които се прилагат много активно, основно в онкологията, там са много напред в момента колегите, тогава всъщност задължително трябва експерт, който да анализира тези неща. Но ако е за нещо, което е за общо ползване, компаниите вече така асимилират тази информация, че тя е достъпна за всеки и всеки може да я разбере. Разбира се, има и компании, които правят и аналитика, и дискутират с своите пациенти, клиенти по-скоро тази информация, така че... Може ли един такъв тест да помогне по някакъв начин на човек с артрит, например, и крак? Как? Може. Боби, ти ли ще разкажеш? Реално, това специално за артрита, трябва първо лекар да оцени реално какво е състоянието, да разпита за родовата история и да може да прецени какъв точно панел да се пусне или какви гени да се изследват в тази насока. Както професор Георгиева каза, че ако човек вече има пълно секвениране, тогава да се види каква част да бъде анализирана съответно и с как да бъдат дадени конкретните насоки. Защото вече за артрит, аз като немедицински специалист не мога да ви кажа каква е генезата на това заболяване. За някои заболявания ние можем да дадем изключително ефективни решения, докато за други сме все още, за съжаление, може би по-скоро безсилни. Така, че... Докъде може да стигне изкуствения интелект? И понеже говорихме преди малко за ДНК, генотипиране и анализ, какво означава това всъщност, прости думи? Генотипирането е всъщност начин, по който ние правим много по-малко лабораторни проби, за да
достигне до същия резултат. Тоест, ако вие си направите пълно геномно разчитане и да бъде то 100% вярно, трябва да направите по 30 проби за всеки един нуклеотид. Това са 3 милиарда, както казах по-рано. Представете си колко много проби са нужни за това и затова тези изследвания са толкова скъпи. Докато при генотипирането всъщност правим проба само на някои места в гена, които знаем, че настъпват най-честите мутации при човека. И след това изкуственият интелект, понеже обикновено гените при рекомбинацията те не се променят толкова много, т.е. можем по един ген да познаем кои ще са останалите няколко гена на това място. Както, например, много често хора с червена коса имат зелени очи. Нали? Това са свързани гени. Изкуственият интелект знае тези зависимости и когато ние изследваме само най-честите места на мутация във вашия организъм, той напасва останалите гени. И това прави изследването много по-евтино и всъщност постига 99,9% точност. И се подобрява. Всъщност има ли разлика? Всъщност, вероятно има. Но каква е разликата, когато става въпрос за мъж и жена? Различно ли е, професор Георгиева? Генетично? Имам предвид не само заради всички възможни гени, които са различни, но и в подхода, който се прилага при мъжете и при жените. На първо място трябва да кажем, че разликата между всички човешки индивиди е по-малко от 0,1% по генетична информация. Това, по което се различаваме, са по-скоро тези единични вариации, точкови замени, които се случват. Тоест една буквичка от този 4-буквен код може да бъде заменена. Аз ги наричам диалектика на ДНК, защото те ни правят такива, каквито сме различни всъщност, включително и епигенетиката. Така че не бих казала, че подходът е различен като технология за разчитане на генома, категорично не, като технология за анализ, всъщност и търсене на специфични мутации, вариации, които са отговорни за определено заболяване, което е характерно повече за мъжката или за женската половина. Със сигурност подходът е различен, още повече, че при жената периодите, през които преминаваме чисто биологично, физиологично, ендокринологично, ментално, нали, знаем през какви периоди преминава една жена, са много по-сложни. Наистина, факт е, жената е по-сложният организъм, да ми извиняват мъжете, от тази гледна точка, че всъщност преминаваме през много етапи, при които организма физиологично трябва да се приспособи. Тук не се променя генетиката, променя се всъщност начина, по който работят тези системи, така че подходът при аналитиката е различен и трябва да бъде различен и диференциран, но ако говорим за общи заболявания, които се случват при цялостната човешка популация, подходът е абсолютно един и същ. Така че трябва да разграничим за какво точно търсим такава аналитика. Говорим за начин на живот, за отслабване, за диети, които се прилагат и от мъжете, и от жените. Примерно имам един колега, който е маняк на тема фитнес, фастинг и така нататък. Аз мога ли като жена да прилагам същия подход, който той прилага? Категорично не. Всички тенденции в сферата на науката и на дълголетието, и изобщо на биологичната и молекулярно-биологична наука казват, че един и същи размер не отговаря и не работи по един и същи начин за всички организми. Не само защото той е мъж, а вие сте жена, а защото всеки има индивидуални биологични, генетични, епигенетични, метаболитни характеристики и това трябва да бъде съобразено с една много добра аналитика, един много добър скрининг, снемане на медицинска анамнеза, проверка на генетичния статус, на епигенетичния статус, на метаболитния, на ендокринния статус. Много е сложно и тук играе роля изкуственият интелект, защото работи с огромни кохорти, различни видове данни от това сложно екосистемно тяло, наречено Homo sapiens, и всъщност успява да напасне генетична вариация с отгоре определената епигенетика с различен метаболизъм, така че със сигурност трябва да има скрининг и one size fits all не работи категорично и в сферата на отслабването, на техниките за отслабване, на техниките за дълголетие. Трябва наистина една прецизна превенция и диагностика, която се прави от експерти. Като казахте дълголетие, коя е възрастта, до която човек и неговия геном може да издържи? В смисъл, коя е възрастта, към която трябва да се стремим? Много въпрос, между другото. Всеки, който ходи на йога, ако е имал учител, примерно аз си спомням в университета, той разправяше, нашия преподавател, че неговия учител бил живял до 320 и не знам колко години. Това сега постижимо ли е? Налудничево ли е? Страхотен въпрос. Демографските анализи показват, че дори сред най-големите столетници в света, които са в книгите на Гинес, няма по-голяма хронологична възраст от 124-122 години.
И всички те умират от свързаните с остаряването заболявания, за съжаление. Нали, смисъл, така че много рядко умират от така наречената по-висока хронологична възраст, основно от заболявания умират. Така че в Библията е написано 120 години, а пък аз съвсем наскоро разбрах, че в някои нации по света поздрава за честит рожден ден е да живееш до 120. Това е в Израел, това е в Гърция също. Съвсем наскоро разбрах, че се казва да столетиш, т.е. свързано е с именно тази перцепция. За Ной, ако трябва да говорим и Ноевия ковчег, той е живял до 950 години, нали? Но това е за момента е научна фантастика, тъй като устаряването е съвсем естествен, еволюционно консервативен биологичен механизъм, така че нашата идея не е да го спрем и да бъдем безсмъртни. Идеята е да отложим това здравословно устаряване по-дълго време и на една хронологична възраст от 70, 80, 90, 100 години ние да бъдем биологично по-млади. Нали? Това е целта. И как всъщност можем да отложим тази старост? Макар, че знаем, че старостта е привилегия само на щастливците. Така е, но пък трябва да остаряваме като катедрала и това е в нашите ръце. С начина на живот, с суплементация, с грижа. Каква е тази суплементация? Вие споменавате няколко пъти до сега. Много различни могат да бъдат протоколите и аз не се наемам да споделям само един. Всеки трябва да намери собствения протокол, който отново се базира на много сериозна аналитика. Аз се връщам от конференция в Сингапур, която беше насочена само към суплементация в антиейджинг технологиите и повярвайте, всички тези, които са на пазара и масово се използват по един и същи начин от всички хора, не работят и не се ползват от експертите, които работят в тази сфера, а те започват от Дейвид Синклер, Нир Бързилей и така нататък. Започвам с Дейвид Синклер, защото той е най-популярен на пазара като преведен на български автор. Познавам го и като учен, и сме лектори на много конгреси, съвсем фундаментално научни, така че цялата му работа я познавам, но въпросът е, че и той каза, че някои от суплементите, които препоръчва, без да ги споделям в момента работи върху други, защото са показали токсичност в някои от органите и системите, така че всеки трябва да прецизира нуждата на собствения си организъм, ритъма, начина по който живее, генетичната предиспозиция, средата, в която живее, начина по който модерира стреса, за да може да знае кога, точно по какъв начин, в каква доза. За съжаление, дори суплементацията с витамини, микроелементи и минерали също е в така зародиша на своите изследвания. Все още комбинациите от витамини, които ние ползваме така масово, нали, и с желание да влезем и да си накупим всичко, което е на рафта суплементация, не работи добре, тъй като комбинациите не са изследвани. Все още има страхотно изследване, което се нарича The Cosmos Trial. Потърсете го в интернет. Там е снабдена цялата информация за това какво се знае до момента, кой суплемент, микроелемент и витамин може да бъде комбиниран, по какъв начин. Много интересно изследване, доста научно популярно е, така че бихте могли да го... Така че не се наемам да давам програма, която да работи при всички. Казвам, че обаче в момента ние работим, дори с колегите, които са с мен днес на дискусионния форум, в това да правилно да направим скрининг на генетика и епигенетика и да разработим персонализиран протокол, който да е не само суплементация, начин на хранене, физическа активност, модериране на стреса, за да може биологичното остаряване да бъде персонализирано и контролирано. Аз отново ще приканя хората, които са в залата, да участват и през QR-кода, и ако искате от място с въпроси на микрофона, но до тогава, може би, кои са най-важните съвети? Как всичко това, което до голяма степен, може би, ни звучи малко далечно, да стане близо до нас? Какъв е пътя? Аз мога да споделя от своя опит. Всъщност започна да се занимавам с това не само защото е свързано с програмирането. Един вид да програмираме нашия собствен код, което е ДНК-то, но също така и защото аз съм майка на 2 деца и за мен беше изключително важно аз да разбера моите деца към какво имат предиспозиция. Например, аз имам лактозна непоносимост, която е, нали, генетична, и не давах мляко на моите дечица. Те много обичат мляко и освен това са малки, за тях млякото би могло да бъде много полезно. И след като им направих генетично секвениране, вече знам, че те нямат това. Също така се занимавам с един спорт, който много натоварва колената, но открих за себе си, че аз имам проблем, предиспозиция към нараняване на колената. Това ми е слабото място.
А моите деца се занимават със същия спорт и то много интензивно, по 4 часа на ден. Какъв е този спорт? Фигурно парзалене. Добре, фигурно парзалене. И това също ме беше притеснило, но открих, че те и това го нямат. Тоест, изтеглили са генетичната щастлива карта. Но много е важно да знаем за себе си някои неща, както каза и Боряна, защото това ни дава един инструмент да повлияем над живота си и над живота на близките си по един нов начин, който преди не е бил достъпен. И да постигнем превенция на неща, които са предотвратими. Това, което бих добавила съответно и което Милена сподели, в никакъв случай не взимайте нечий друг режим и не го използвайте за себе си. Тоест, вие няма да отворите чужд гардероб и да хванете някакви дрехи и да почнете да ги обличате. Съответно, подхождайте с мисъл и с грижа и с обич към себе си. Защото това, което ние сме виждали много често е дами, които, например, им спират цикъл, влизат в депресии, защото, да кажем, са спрели въглехидратите, защото някой други бил спрял и виж какви хубави успехи, нали? Хайде и ние за това нещо. Така че не дейте в никакъв случай да взаимствате режими, било за суплементация, било за хранене, било за начин на живот, за ритъм. Огледайте много добре родовата си здравна история. В рода какво се е случвало, защото това дори без ДНК анализ може да ви даде доста ясен ориентир какви са вероятно по-големите рискове, на които вашето здраве ще бъде изложено. И вече знаейки ги тези рискове, ще може много по-прецизно да подходите и с ДНК анализ, и с подкрепа на специалисти, за да може да ги повлияете на време, докато имате такава възможност. И другото най-важно нещо, всъщност, което бих искала да кажа е, в нашето общество много състояния биват нормализирани. Например, затлъстяването, за съжаление, виждаме, че се нормализира, хипертонията се нормализира. Нали, имам високо кръвно, взимам хапче, няма проблем, нали, продължаваме напред. Виждаме съответно, че много от депресивните разстройства, тревожностите се нормализират, защото всеки си казва, ама да, ние сме стресирани, естествено, че ще ни е трудно в тази насока. Понякога се оказва, че това е една предиспозиция, която ние имаме, която, знаейки я на време, може да бъде или превентирана съответно, или отложена напред във времето, включително говоря и за заболявания, които са като Алцхаймер и деменция. Те имат своята генетична компонента, но това не означава, че ние ще се разболеем от тях, ако имаме. Ние имаме право на избор как да живеем, така че да повлияем на този риск. И съответно, ако видите при себе си промяна на здравето ви по някакъв начин, помислете за генетичната компонента при естроген зависими заболявания, при проблеми с теглото, проблеми с фертилитета, защото ако вие знаете, вие ще бъдете овластени много по-прецизно да се погрижите за себе си, без опит-грешка, хващаме, пускаме режими, защото това за мен е единствения начин, по който може да се подхожда отговорно за здравето си десетилетия напред. Ще бъда много кратка, тъй като колегите казаха всичко, в което вярвам и аз. Слушайте тялото си и се образовайте, повишавайте здравната си култура, не следвайте общите тенденции, има достатъчно добри комуникатори на науката в световен и в български мащаб, които са хора учени, които могат да ви разкажат това, което се случва в научната литература, а то е солидно доказано, то е нещо, което работи и нещо, което трябва да имате вяра, така че слушайте тялото си. То говори, между другото, природата е най-великият създател и в различните етапи от живота си, ако вие се наблюдавате, може да разберете и дори какво се случва, дори на генетична гледна точка, на генетично ниво. И да, познавайте своята родова история, защото това е първата стъпка към персонализация, първата стъпка към това да познавате към какво евентуално ще бъдете предиспозирани. Направете си така нареченото медицинско или генетично родово дърво и служете с вашите прародители и родители от какво са боледували от хроничните заболявания, които са сърдечно-съдови, метаболитни, невродегенеративни. И ще имате много добра представа за това какво трябва да превентирате. Мисля, че много важен въпрос отново. Какво ще бъде мястото на генетичните изследвания в здравната система след 25 години? 25 години е много далечна перспектива. Аз бих казала, то вече е тук. Казах, колегите онколози работят. Аз съм много често в колаборация с тях и лектор на техни конгреси. Персонализираната онкология, диагностика, таргетни терапии се базират на генетични изследвания, които показват силата на генетичната компонента при някои онкологични заболявания, не всички, но повечето от таргетните терапии работят върху това да се познава генетичната компонента, така че това вече е тук и не говорим за 25 години.
Това преди 25 години беше нещо, което се надявахме да се случи. Аз съм щастлива, че това вече се случва. Всъщност началото на моята кариера, цялата ми мисия в това човек да може да има достъп до тези генетични анализи, защото това е първата стъпка към неговото здраве и към здравето на неговите бъдещи поколения. А ако говорим за изследванията за това да превентираме заболявания, всъщност то се случва. Ето тук имаме няколко човека, които го правят на територията на България, което е изключително. Подходът им е научен. Аз нямам никакви забележки, напротив, даже работя с тях. Така че не говорим в никакъв случай за 25 години. По-скоро след 25 години всеки един от нас ще си има своя геном тук и това ще бъде здравната карта, с която отиваме при всеки специалист, защото всичките терапии и неща ще бъдат съобразени и с това. Не само с епигенетиката и начина на живот, но това е фундамента, върху който стъпваме. Гените ни потвърждават ли думите, че това, което обичаме да хапваме, например, е това, което е добро за нас? И съответно това, което не обичаме, е това, което е вредно за нас? Това е страхотен въпрос, между другото. Да. Мога аз да започна, вие да продължите, ако искате. По принцип, да, вкусовите рецептори, това да бъдем така нетолерантни към горчиво-кисело, също се базира на генетични варианти. Те са известни. Всъщност, даже това са изследвания, които правим с нашите студенти, за да им покажем силата на генетиката, т.е. специфични мутации в клетки взети от устната кухина. Те си правят изолиране на ДНК, генотипизиране и откриване на точно тази мутация, която ги прави много силно усещащи горчиво, кисело, хора, които не обичат да пият вино, хора, които не обичат да пият кафе и така нататък. Така че генетичната компонента играе много сериозно в начина, по който възприемаме нещата. Разбира се обаче, тези сетива могат да бъдат и тренирани. Някои от изследванията показват, че в поколения мишлета, чието родители преди това са били научавани да избягват, примерно, черешов цвят, поколения след това тези мишлета, без да се променя генетиката, всъщност избягват този черешов цвят, което е всъщност резултат на променена епигенетика, така че и двете компоненти играят в тази сенситивност. Повечето случаи, когато говорим за сложни човешки характеристики, като сетива, сложни процеси, които протичат в човешкият организъм, които не зависят само от един ген, не говорим за моногенни процеси, които се определят от един ген, тогава и двете компоненти си партнират много сериозно и затова ние имаме великия дебат гени или околна среда и двете. Още един въпрос. Има ли данни за това как и дали технологиите променят нашия геном, късогледство и други? Аз мога да кажа, но искам и вие да кажете. Аз нямам примери за това. Технологиите могат ли? Това всъщност е един от страховете и от притесненията ни в днешно време, че ще стигнем до този момент, в който може да си програмираме детето, което искаме, с очите, каквито ги искаме, с косата, която искаме, с IQ-то, което искаме. Често го дискутирам от чисто биоетична гледна точка, така наречените дизайнерски бебета, всеки който пише в интернет научава за това нещо. Това е връзка с инвитро опложданията, които станаха много често, което са начин за справяне с фертилитета. Разбира се, това е във връзка с това, че познаваме генома и знаем коя точно характеристика се определя от кои гени и по какъв начин. Само че искам да ви кажа, че да стигнем до това да си направим дизайн на детенце с определен цвят на косата или с определен коефициент на интелигентност, емоционална или каквато и да е, не е възможно, тъй като това са сложни човешки характеристики, при които, особено при компонентата интелигентност, няма един ген, който ни прави свръхинтелигентни. Има една комбинация от много гени и генетични вариации, които поставени в определена околна среда и начин на обучение от ранна детска възраст, може да направят едно детенце, което не е предиспозирано към висок коефициент на интелигентност, такова с висок коефициент на интелигентност и обратно. Тоест компонентата околна среда при това нещо е много важна. Не можем да клонираме хора, не можем да правим дизайнерски бебета, защото не можем да направим реплика на условията, при които, примерно, Айнщайн е бил заченат и отгледан, за да стане толкова умен, колкото е. Така че далеч сме от това, но да се прави скрининг, предимплантационен, генетичен скрининг за това дали детето е носител на мутации, които са отговорни за редки, тежки генетични заболявания, е нещо, за което аз се боря. Това се случва на Запад и хората знаят всъщност какво и как да предприемат, за да могат да избегнат този емоционален, социален, медицински проблем по-нататъка в своя индивидуален живот. Така че мога да ви успокоя, че дори да искаме определен цвят на косата, трябва над 25 генетични вариации, които ние не можем да съберем в едно дизайнерско бебе, за да го направим с определен цвят. Същото и с ръста. И с ръста ли? Да. И може да продължим. Добре. Има ли въпроси?
Момент. Има въпрос, който мога да прочета. Ако вие имате желание, смутена съм, че говорейки за епигенетика, нищо не се казва за психиката и за убежденията, които имат решаващо значение за отключването или неотключването на проблемните гени. Просто няма време. Нека да кажем и това, защото мисля, че вървим към финал. Да, всъщност емоциите, чувствата, стреса имат биохимична компонента. И аз като материален учен, който изследва молекулните процеси, вярва в това, че всъщност е определена мисъл, определена стресова ситуация, включва определени невротрансмитери, синтез на невротрансмитери, синтез на хормони на стреса и така нататък. Тази компонента, биохимичната, е тази, която променя епигенетиката, така че умствено развитие, справяне с стреса, високи дози стрес имат много силно въздействие върху променената епигенетика по-нататък в индивидуалния живот, не само на нас, но и на нашите бъдещи поколения. И има много сериозни доказателства за това, които може да ви пратя по-нататък като линк. Популярни са, може да ги прочетете. Аз това, което бих добавила, е, че в гените ни има доста сериозна предиспозиция, която е както към устойчивост към хроничен стрес, съответно така и към редица ментални проблеми, проблеми свързани с поведението, пристрастяване към определени вещества, което е предиспозицията е там. Вече факторите на средата могат да я фокусират, да я отключат в някоя насока. Но ние доста често виждаме дори предиспозиция, която е, например, към панически атаки, към тревожност, към депресивност, която е и съответно този човек, ако започне да ги развива, например, под един така по-сериозен психосоциален стрес, който е на средата. Аз вярвам, че за нито една от нас в тази зала не е тайна, че всъщност хората, които имат хронична депресия, съответно тяхното здраве е изключително компрометирано и продължителността на живота е доста по-кратка, отколкото на останалата част от популацията. И дори таргетирайки, генетиката, тя има съответно сфера, която е и в насока фармакогенетика, т.е. медикаменти, които са съобразени с генома на човека и са много по-ефективни, по-малко токсични, което пак се отразява на здравето. Точно тези фокусирани терапии и поддържането на адекватно ментално здраве е ключово за физическото здраве и продължителността на самия живот. И тук ние, жените, пак имаме повече особености, отколкото мъжете, т.е. след родилни депресии. Депресия свързана с перименопауза, в периода на менопауза, което не е нещо, което ние трябва да нормализираме. Защото това пряко слага отпечатък върху нашето здраве и дълголетие и добруване. Предлагам ви това да е последния въпрос. Има ли някаква зависимост при предаването на определени гени през поколенията, майка, син или дъщеря, баба и така нататък? Зависи за кои гени говорим. По принцип, ние предаваме половината от нашия геном на нашите деца. Те предават тази половина на своите деца, така че със сигурност предаваме много от гените си. Реално трябва да говорим за определена характеристика, за да може да бъдем конкретни в това, което казваме. Добре, последни думи от трите ви. Аз искам да кажа да не се притеснявате да правите секвениране на вашия геном, защото, както каза професор Милена Георгиева, това е бъдещето на медицината и това ни помага по толкова много начини да запазим здравето и дълголетието си, че просто би трябвало да бъде първото нещо, което се прави с едно бебе в бъдещето, както вече правят в Англия. Аз бих ви задала 3 въпроса с цел просто да помислите и да си направите рефлексия, които аз много обичам да задавам винаги, когато презентирам. И те са всъщност, какво направихте днес, за да се здрави след 30 години? И знаете ли какво трябва да направите? Така че помислете върху това нещо всъщност, защото здравето е инвестиция. Тоест всичките усилия, които ние полагаме на ежедневна база, са тези усилия, които ще ни помогнат ние да сме здрави и дълголетни за напред. Профилактика и превенция. И благодаря за вниманието. Опитвайте се да поддържате епигенома си хепи геном, защото на една от лекциите популярни, които имах, имаше един артист, много известен наш артист, който стане и каза: за първи път разбрах твоя генетика и епигенетика. Мога спокойно да кажа, че епигенетиката трябва да бъде хепи генетика. И аз реших да използвам това нещо. Така че бъдете щастливи, слушайте тялото си, продължавайте напред, профилактирайте и превентирайте. Медицината и науката са много напред в момента, за да решат много сериозни, нерешими преди това проблеми и казуси. И вървим напред. Надявам се следващите 10 години още по-добре. Галя Георгиева, Боряна Герасимова, професор Милена Георгиева. Благодаря ви, скъпи дами, и благодаря и на вас.